По-евтино и по-достъпно. От 2026 година. Ще пътуваме правостоящи и в самолетите от 2026 година. Някои нискотарифни авиокомпании в Европа планират да въведат иновативни седалки за пътници в полуправостояща позиция. Така наречените Skyrider седалки, дело на италианската компания Avio Interiors, обещават революция в евтиното въздушно пътуване. Целта е проста – да се намали цената на билетите и да се увеличи капацитетът на самолетите с до 20%, като същевременно се запази основната степен на безопасност. Какво представляват седалките Skyrider? Моделът Skyrider 2.0 не е напълно стоящ в буквалния смисъл. Пътниците ще бъдат позиционирани в полуправостояща, почти ездаческа поза. Самата седалка наподобява велосипедно седло и е снабдена с опори за гръб, подплънки и предпазен колан. Всичко това е проектирано да заема минимално място и да позволява повече пътници в стандартна кабина. Повече можете да прочетете на stadото.com.